Бачев си печели борбата. Втора поредна борба в нападение за Пловдивчани. Стъпка назад на Титков! Какво изпълнение на Титков! С Бачев, който не се получи. Титков тук. Стана смяна. Майкълин Скот срещу Михайлов! И отново невероятният днес Николай Титков, който изравнява резултата. Не на Връбица. Ами според мен не е интересно, защото в крайна сметка те са хора, които физически имат по-добър матч. И както виждаш, Кени Дай остави Титков абсолютно сам. Припомням ви, Пищиков е втори по завършени подавания. Заедно с Георги Герганов това да имат по 5! Ето го човекът на Академик Пловдив. Моноспектакъл, който да играе в Театър 199 в столицата. След всички тези невероятни неща, които направи. Пореден матч от Титков. Мартиров срещу него. Титков влиза. И въпреки... Сигурно си, имайки се на предвид, че отбора срещу тях има какво да даде. Много добра ротация Титков. Какво беше Титков? Мячето прекъснато. Титков с магическо. Титков са съгласни. Много от Лини и Русев много не се разбраха и това беше лош пас на Венци Петков към Кени Дай. Дара при куката. Уилямс печели борбата за своя отбор. Това е 6-та борба за Дейлон Уилямс днес. И още една тройка. Без коментар. В грата нова контратака за Пловдив. Титков с дрибъл. Какво изпълнение на Титков? Един на един и не успява. Тук обаче отлично Ники Титков открадна топката от ръцете на Къци Миков и вкарва още една тройка. Дълга двойка все пак е зачетена тази и отново. Тази борба. 7 от 27 стрелбата от тройката за Черно море. Предно поле. Практика само на Титков има Тушев. О, каква тройка на Николай Титков! Дейлон Уилямс също е с 2. Да, точно. Титков обаче с поредна тройка през човек. Маршал също стартовата петица за Васил Христов. Титков от ъгъла сам! 15 точки за Титков. Дейлон Уилямс се силва за висок заслон контра заслон. Васил обаче също. Титков с стрелба през човек не пропуска. За Балкан. Титков сега през заслона на Нико Михайлов. Ето, че и той взима първа стрел. Чудесна работа на Николай Титков, който издебна тук Кени Дай от крак. Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. But a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text from way downtown, but the shit's still wet. Yeah, that's a guarantee. King of the city, man, they knowing that it's me. 8 damn years, still doing it with ease, cause it ain't that hard when I'm talking about me. Me and my friends, told them I get what I want. I need my money up front. I do not do this for fun. So I've been here my whole life, I ain't seen them here once. Told them I ain't playing, they don't wanna get hurt, dog. It's about time I done show them how it works. I see them in this shit, but now they all worse off. I ain't in a race if I ain't coming first, dog. Tell them step back if they ain't in the game now. It was moving slow, so I had to find a pace now. All they tryna talk, not the time or the place now. Coming for the pot, and I got a pocket ace now. Sitting on 25 racks. Just got
outside, they know we ain't done yet. But a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text from way downtown, but the shit's still wet. Поле пас към Дейлън Уилямс отново в подкошието, сам за като на Михайлов, има мисмач на Михайлов срещу Костов. Топът отива точно при него. Ники Михайлов! Сега до взаимодействие. Михо. More game, I got some. Skill is by one, y'all done. The game in the coffin. Referee screen recipes, and think twice if you next to me. It's West. This ain't no regular